Днес ще готвим сьомга на фурна и ще приготвим по здравословен начин. За гарнитура ще приготвим пелетели от краставици и моркови. Нали така? Така, да. И започваме. Само че аз преди това може би трябва да си сложа нещо. Ами да, тук няма да е лошо една пастилчета да си сложиш. Готова. С какво започваме? Значи първо започваме с филенцето от сьомгата. Аз ще отрежа две парченца за мен и за теб по едно. Добре. А ти можеш да нарежеш няколко кончета копър. Добре, аз режа копър. Това стига ли? Да. Ти режеш какво? Аз ще нарежа сьомгата, Гели, за тебе колко голямо парченце? Толкова за мен толкова малко, да. И за мен толкова. Предварителна обработка на рибата необходима ли? Ами тя е измита, почистена и обезкостена, махната е кожата и костите. Добре. Така че спокойно да може да се ядеме. Добре, режем рибата на филенца и режем копър на ситно, нали така? Да. Аз съм подготвил малко хималайска сол да я поръсна рибата. Да. Готово. Поръсваме с хималайска сол. Да. И малко смилян черен пипер. Смилян черен пипер. Добре. И си я слагаме в приготвената тавичка, която съм си я заслал с хартия за печени. Слагаме сьомката. Слагаме сьомката и ще сложим няколко капчици зехтин, за да може няколко капчици зехтин само, да се запече. Да не е много мазен, нали? Да, който зехтин също ще остане по хартията. А копърът с какво ни? Копърта ще го сложим и него прибит. Само, че една част от него ще си оставим за дресинга, който после ще направим. Добре. А сега слагаме съвсем малко. Върху рибата. И объртаме хубаво да се полепне навсякъде. Добре. Изглежда много апетитно. Сега в загрята фурна. Загрята на колко градуса? Ами аз моят съм я загрял на 220. И ще я сложим за 10 минути. 10 минути достатъчно ли? И ще я погледнем, защото са малки парченцата, може ли да са и достатъчни. Супер. Следва какво? Гарнитура? Така. За гарнитурата сме си приготвили краставици и моркови. Краставици и моркови. Какво ще ги правим? Ще трябва да ги обедиме първо. Там съм ти дал една белачка и там и носа. Добре. Ще ги обедим ето тук. Аз къде да беля? Да, тук. Дали два моркова и една краставица. Смятаме краставицата, дадихме морковите. Какво последва? И още един морков ето да обедим. Да, добре, не казва да обедя. Аз ще си взема този копър да отопва за дресинга. Готови са. Така сега взимаме голяма купа, за да правим нея. Взимаме голяма купа. Не, правим какво? Значи, гледаме да направим тънки лентички. Може ли аз краставицата, защото е по-метичка? Така, тънки лентички. Тънки лентички. Така, окей ли? И леко я завърташ. Айде да завъртам. И като стигнеш до средата, спираш. До семките, като стигнеш. Да. Не са ли много тънки тези лентички, които правят? Добре ли са? Добре са. Тя става леко квадратна тази краставица. Ами леко, да. Да.
Цялата краставица ли трябва да има? Ами докато стигнеш до семките. И внимавате с ногтите. Който има. Да. Аз мисля, че стига толкова, защото не съм до семки. Добре? И С какво още? ногтчето стига. Добре. Да направим още малко ногтче. Добре, окей. Ще го правиш доста по-бързо. Точно си. Да. И аз завършим. Мисля, че както количество ще ви добре. Какво? Трябва да им приготвим дресинг. За дресинга. Така може да ги разкараме тези неща, за да ни пречат. Дресинга, тук съм си приготвил едно жълто и едно зелено лимонче. Добре. Защо жълто и зелено? Ами жълтото за повече сок и зеленото за повече аромат. Така. Ако искаш, може да ти малко да се повърчиш. Добре, дай да се помуча аз. Така. Тук вече сложихме копъра. Съм си подготвил една кошчица. Така, слагаме на... И зеления лимон. И зеления, да. Една чайна ложечка горчица. Слагаме какво? Чайна ложечка горчица. Има ли значение каква е горчицата? Тази специално ми е едрозърнеста, но може и да е дижонска. Окей. Ще е на всеки случай. 2 лъжици горчица. После? И една ступена лъжица течен мед. Течен мед. Добре. Тук към това нещо добавяме и зехтинчето. Мисля, че успях. Колко зехтин слагаш? Ами колкото да може да го пасираме. Добре. Така. Много високо. И малко сол. И малко сол. Препазираме. Така ще доста добре си. След като сме готови, е готово. И той е готов. Така. И сега остава да... Сьомката май е готова вече. Така, Може да. би да я сервираме сега. Ами ще отворим и да погледнем. Добре. Извинявам се. Готова е, а? И с една лопатка. Така. Ще ти съдействам. Само, че не се вижда какво правиш. Айде така. Ето така. Нещо. Добре. И другата. Това е готово. Добре. Сега ще сложим тарателите краставици, които ще ги разбъркаме с малко от дресинга. Дресинга е за талетелите, така ли? Да. Аз мисля, че за сьомгата. И то всъщност после може да сложим и върху самата сьомга малко от дресинга, което ще е доста добре. Да. Така. Ще сложим по-малко. А колко цветничко стана? Ако искаш, може да дадеш по едно стръкче копър за декорация. Аз ще отдадеш по един лимон. Така красиво ли? Така. Ще покапим и малко от дресинга.
дресинга върху самата сионга. Страхотно се получи. И това е нашата сьомга, здравословна сьомга на фурна с талетели от краставици и моркови.